някой си човек имал син. Когато той пораснал вече за женитба, баща му почнал да мисли как да го ожени за добра мома. Мислил и най-после намислил. Натоварил една кола с сливи, път тръгнал по селата да ги продава. Хайде! Давам сливи за смет! Сливи за смет! Жени, моми, баби разшетали се да метат къщите и да се надпреварват коя повече смет да събере, та повече сливи да вземе. Пък смет дал Господ колкото искаш! Една носи цял чувал, друга делва, трета пълна престилка. Носят и се хвалят. О, Мари, гледай колко смет събрах из къщи! И човекът събирал смет, давал сливи. Всички доволни и той весел, не може да се насмее и нарадва. Най-после дошло едно хубаво момиче, което стискало малко смет в една кърпа. И то рекло сливи да купува. Е, хубава девойко, много малко си събрала. За толкова смет какви сливи ще ти дам? Донесла бих и повече, чичо. Ама нямаме, хич нямаме. И тая не е от нас. Дадоха ми я съседите, задето им помагах да метат. Човекът, като чул това, много се зарадвал. Такова чисто и работливо момиче, което не държи вкъщи прашинка смет, ще бъде най-добрата къщовница. И той я поискал за снаха. Оженил сина си за нея и много сполучил. А приказката разказа за вас Елин Пелин.